На работно съвещание на ръководствата на МВР, прокуратурата и Националната агенция за приходите са набелязани мерки за ограничаване на тежките пътно-транспортни происшествия, причинени от системни нарушители на закона за движение по пътищата. Изразено е общо становище, че са необходими институционални отговори спрямо водачите на моторни превозни средства, които целенасочено нарушават правилата за движение, демонстрирайки явно неуважение към обществото и законно установените правила, посредством разпространяване на снимки и видеосъдържание на шофиране с многократно превишена от допустимата скорост. В тази връзка органите на МВР ще установят и изготвят база данни на водачите на автомобили, които многократно са нарушавали правилата. В хода на разговора е обърнато специално внимание на зачеститите случаи на тежки пътно-транспортни происшествия, причинени от водачи на луксозни коли, без да установим происходът на средствата за тяхното придобиване. Участниците в срещата са се обединили около общото становище за необходимостта от проактивен подход от страна на приходната администрация, включително извършването на ревизии на собственици и ползватели на луксозни и мощни автомобили, за които има данни, че происходът на средствата може да е от нерегламентирана дейност.